Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Снупи и днес искам да ви съобщя едно нещо преди да започне този клип. Значи това е първия от клиповете, които ще бъдат като... В смисъл, почвам нова поредица на лига, която ще бъде с таглайв моменти, с джулкове, флаш джулкове и така нататък. Това е първия клип от тази компилация, но няма да е последния, това го обещавам. Да, видях Дианата, че ми идва. Къде умрета? Без това телоне. А тя на бордове. Добре. Сега сме се отклонявали в темата, от темата. И нека да започнем с забавните моменти. Приятно гледане от мен и не забравяйте да се абонирате. Another pivotal scheme, a government racket. Combined with the power of a trust, you're